Време за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Елена Кирилова, редактор сайта InvestorBG. Здравей, Ели! Здравей, Христо! На 7 септември се задава ново събитие на Apple. Ясно ли е какво ще покаже компанията? Все още не е ясно и дали това е категорично датата, на която ще се проведе събитието. За сега, това, което е известно по данни на източници на Bloomberg, американският технологичен гигант иска да проведе новата си голяма продуктова премиера на 7 септември и на нея, за да отговоря на въпроса ти, идеята е да бъде представена серията iPhone 14. Тогава се очаква наистина компанията да покаже най-новата версия на продукта, който, както знаем, генерира над половината от приходите на компанията и продължава да е изключително важен за нея. Новите модели iPhone ще се появят в натоварения есенен продуктов сезон, който ще включва и много нови модели Mac, по-нисък, както и по-висок клас iPad, както и три модела от умния часовник Apple Watch. Apple, както знаем, обновява флагманите си в едно доста предизвикателно време за индустрията в момента. Говорихме наскоро, че продажбите на смартфони са започнали да спадат, докато потребителите се опитват да се справят с ускоряващата се инфлация и като цяло с всички турбуленции, свързани с икономиката, които ги притесняват. Но Apple изглежда е по-добре позиционирана от своите конкуренти. Припомням, че iPhone се продаваше много по-добре през последното 3 месечи в сравнение с други смартфони, а компанията е казала на доставчиците, че като цяло не очаква срив в търсенето, въпреки тези предизвикателства. Компанията обичайно обявява своите продукти заедно с iPhone, включително най-новите си часовници Apple Watch. Обикновено компанията пуска новите си телефони в магазините около седмица и половина след публичното им представяне през септември, като се очаква и тази година да не изневери на традицията си. Някои служители в магазините за продажби на дребно по света вече са били инструктирани да се подготвят за пускането на нов голям продукт на 16 септември, така че компанията определено вече е в разгара на подготовката на най-голямото си събитие за годината. В резултат от новината, цената на акциите на Apple записа близо 1% ръст на борсата в Нью-Йорк. От началото на годината книжата на компанията са загубили 2% от стойността си, макар че се справиха с доста по-голям спад през последните месеци и успяха като цяло да се възстановят. Това, което компанията възнамерява, е да предава събитието на живо онлайн, вместо да го проведе присъствено. По този начин тя ще продължи да следва подхода, който възприе в началото на пандемията заради мерките, които бяха наложени. Премиерите на Apple като цяло винаги са добре подготвени. Доколкото е известно на Bloomberg, служителите вече са започнали да записват своите сегменти от презентациите, които ще бъдат представени, като тази подготовка вече тече в последните няколко седмици. Говорител на Apple обаче отказал да коментира кога точно ще се проведе събитието. Все още няма официално потвърждение. Като се има предвид, че остават около 3 седмици, може компанията да промени плановете си, но обичайно това, което знаем, е, че тя разкрива най-новите си смартфони през първата половина на септември и през втората половина те вече са на пазара. Технологичният гигант проведе последното си събитие през юни, на него обяви няколко големи софтуерни апдейта. За него тя покани журналисти и разработчици в своя кампус, където те гледаха видео с презентацията. Сега обаче всичко ще бъде изцяло онлайн. Като цяло това беше част от опитите на Apple бавно да се завърне към по-нормалните си операции, а тези усилия включват връщането на служителите в офисите. В понеделник компанията каза на корпоративните си служители, че от 5 септември ще трябва да започнат да ходят по 3 дни седмично в офиса, като това ще се случи всъщност 2 дни преди планираното продуктово представяне и очевидно Apple се подготвя наистина за доста по-сериозна работа на терен. Това, което знаем за самите устройства е, че базовия iPhone 14 ще изглежда по сходен начин с iPhone 13, но компанията ще премахне 5,4-инчовата мини версия и ще добави модел с 6,7-инчов екран. Това ще бъде и първия път, в който Apple ще пусне не Pro модел с такъв размер на дисплея.
Най-значителната промяна при iPhone 14 Pro ще бъде в системата от камери, която може да се стори малко по-голяма на потребителите. Известно е, че Pro моделите ще имат 48 мегапикселова широкоъгълна камера, заедно с 12 мегапикселова ултрашироколъгълна и телефотосензор. Освен това, Apple планира подобрение в записването на видео и в живота на батерията. За новите модели Apple Watch, известни като Series 8, Apple ще добави функции, свързани с женското здраве, както и сензор за измерване на телесната температура. Стандартният часовник ще бъде подобен на този от 7 серия, но пък новият Pro модел ще бъде насочен към по-активно спортуващите потребители, така че чакаме 7 септември, за да научим повече. Страхотно! Ели, американската компания Cisco обяви финансовите си резултати. Има ли добри новини за инвеститорите? Да, определено. Cisco даде много добра прогноза за приходите си от продажби за първото фискално тримесечие, след като възстановяването от COVID-19 в Китай като цяло започна да намалява недостига на доставките и помогна да се отговори на търсенето на мрежови хардуер в страната. Новината изпрати цената на акциите на Cisco с 5% нагоре по време на следборсовата търговия, така че пазара като цяло откликна добре на новините от компанията. Резултатите предполагат, че производителите на мрежово оборудване са започнали да се справят с дефицита на компоненти, който ги държеше доста далеч от възстановяването на разходите за дигитална инфраструктура в последните години. След предизвикателен април, заради свързаните с COVID-19 блокади в Шанхай, цялостните проблеми с доставките започнаха леко да отслабват в края на четвъртото тримесечие и продължават в началото на първото тримесечие. Това е цитат от главния изпълнителен директор на Cisco Чък Робинс. По думите му, гигантът очаква приходите за настоящото тримесечие да нараснат с между 2 и 4%, докато анализаторите прогнозираха, че няма да има изменение. Прогнозата на компанията е, че годишните й приходи ще скочат с 4 до 6%. По думите на анализатора Чайм Сигъл, прогнозата е достатъчно добра, защото компанията започва да изпреварва данните от миналата година, така че прогнозата за тази година и тримесечието е разглеждана по-скоро като знак на увереност от страна на компанията. Но все пак нарастващите цени носят притеснения за производителя на рутери, на свичове и като цяло на комуникационни инструменти, докато той харчи все повече и за транспорт, и за логистика, така че да си гарантира по-стабилни доставки на компоненти. След спад на брутните маржове през периода от април до юни до 61,3% от 63,6% по-рано, Робинс заяви, че по-високите разходи ще се задържат, но в краткосрочен план. Естествено, това е отразено и в прогнозата за коригираната печалба за първото тримесечие, която се очаква да бъде между 82 и 84 цента. Коригираната печалба за четвъртото тримесечие пък е достигнала 83 цента на акция или с 1 цент над прогнозата. Приходите за периода са малко над 13 милиарда долара, като са надминали очакванията за 12 милиарда и 730 милиона долара. Като цяло, изключително добри новини за Cisco и естествено инвеститорите се надяват това да продължи и да се запази като тенденция в следващите 3 месеца. Благодаря ти за тази информация, Ели. Елена Кирилова, редактор сайта InvestorBG с актуалните новини от света на високите технологии.